Благодаря. А сега искам да дам думата на докладчиците в сянка, господин Малинов. Of course, the topic is actually... Разбира се, темата е много болезнена за някои от държавите. Тя е болезнена за всички, но още повече за тези държави, които са подложени на непропорционален миграционен натиск. Текстът на госпожа Мисци е много балансиран. Самият аз мога да предложа три съществени изменения. Едното се съдържаше в обяснението за несправедливата дъблинска система, но този проблем няма да намери бързо решение. Затова, въз основа на текста, нека направя пояснение, което е много важно за мен и мисля, че трябва да бъде част от бъдещото мислене за проблема. Не можем да намерим подходящо име за тези страни. Страни по външните граници, държави по границата. Нека се намери решение убедително за всички. Ясно е, че кризите се случват в Средиземноморието, но са подложени на натиск не само морските, а и сухопътните граници. Всъщност, сигурно мнозина не си дават сметка за натиска, на който са подложени именно сухопътните граници, например между България и Турция. Аз съм български депутат, но самият аз не знаех колко голям е натиска само допреди няколко години. За това е необходимо обяснение. Когато се говори за външните граници на Европейския съюз, да се изброява държавите или да се казва морските и сухопътните граници, за да е ясно, че сухопътните граници също са уязвими, просто защото Турция не се съобразява с споразумението за реадмисия. И така стигам до второто си предложение. Настоявам на него, то е свързано с бъдещото решение на проблема. Бих искал да подчертая, че изпълнението на споразуменията за реадмисия трябва да бъде особено важно за кандидатките за членство в Европейския съюз. Защото проблемите на границата между България и Турция би трябвало да са в основата и на бъдещите преговори, ако има други държави, които също би трябвало да прилагат споразумения за реадмисия. Много би било добре този текст да се включи. Той е важен за бъдещото прилагане. Благодаря ви. Your is Mr. Marias.